Първото е новият сериал за рибари по BTV Cinema. Второто ни предложение е за тази сутрин по BTV и неволите на Ани Цолова по време на снеговалеж. Рано-рано сутринта Ани Цолова го удря на молба. Сега една лична молба към гостите. Имайте предвид пътната обстановка в София и тръгнете по-рано, за да не закъсняват. Както предположих, лошата снежна обстановка в столицата удари и първи модул от нашето предаване. Станахме жертва на снега, защото първият ни гост е някъде в задръстване. Последно къде е? Красимир Каракачанов до Пирогов. Мисля, че следващите 10 минути, за което е предвидено неговото участие, няма да дойде в студиото. Така че ако иска, може да дойде да пие едно кафе в нюзрума на BTV. Третото е една стара рецепта за оцеляване в студа от новините на ПРОБГ. Студентски град до Красна Поляна си. Окей. Ми не бях на концерт на Стративарс. Прибира се минах по всички видео проститутки. Гледай се на минус 12 и като си на пио на щайга. Никакъв проблем. И последното ни ново предложение е за мнението на професор Вучков за Жозе Барозо. Какво ще искам да кажа за Барозо? Ти знаеш, първо той е един диктатор като на глас. Сега, бе. Той измества комисията цялата, налага своите решения. Беше избран изключително трудно. Вкаран беше в обувката на Европейския съюз с голяма обувалка. Айде, професорът зачеса Барозо с голямата баданарка. Вкаран беше в обувката на Европейския съюз с голяма обувалка. Но въпреки всичко, разбира се, той беше... избран.